Здравейте! BMW X3 2004 година, 2.5 бензин. Започваме. Това е BMW-то, малко сме го поразглобили, за да можем да разпробием както трябва. Ще ви показваме стъпка по стъпка монтажът на една, така бих казал, масова кола. И вие сами ще видите нивото, на което се намираме при монтаж на газови инжекциони. За сега BMW-то клиента пожела бутилка, ето такава. Бутилката на такива автомобили задължително използваме ето тази стойка, за да може да е добре закрепена бутилката и да не почне да бяга един момент, да не бяга в багажното отделение. Клиента ни помоли зареждането ето тук да бъде, така че това ще видите как ще се получи. Ще следиме в детайли нашето изпълнение. По принцип клиента пожела ето на този панел да монтираме бутона, обаче тъй като тук има доста управления и електроника, няма да можем. Ние ще преценим къде ще монтираме бутона за газ и бензин. Така че след малко ще продължиме. Ето това са инжекторите, на които ние сме се спрели за този автомобил. Като това са доста надежни инжектори. Димко Херкулес, единични. Ще направим монтажа много красив. Сами ще видите после. Ето това му е изпарителя. Колата е 192 коня. Изпарителят е един Томасето. Изпарителят е един Томасето 250 конев, който Made in Italy, оригинален италиански, който ще се справи с този автомобил без никакъв проблем. Така продължаваме стъпка по стъпка. Ето, вече сме наредили инжекторите на тази X3. Наредили сме инжекторите, поставили сме изпарител, филтър, изпарена газ и остава още малко работа да съберем автомобила и нищо да не се вижда вече от цялата тази бъркотия. И вече ето го хикстройката. Сега ви показваме готовия резултат. Това е нашето творение. Това сме успели да сътворим. Няма как да скрием тия неща. Няма как да ги сложим. Излишно да ги крием. Ето скобички навсякъде. И ето изпарител и филтър изпарена газ. Всички намеси в инсталацията на автомобила. Сега е тук вътре. Вътре се намира и компютъра газовия. Това е инсталацията на газовия компютър. Сега ще ви покажа бутилката. Клиента излишно пожела точно такава бутилка. Ето я. Това е монтирана бутилката. И зареждаме с газ на капачката за бензин. Така че, ако имате някакви желания да направим вашия автомобил или да отремонтираме вече поставена уредба, не се притеснявайте да ни потърсите на телефона на Автосервис и Автогаз център Червен бряг. Благодаря ви, желая ви приятен ден.